Това видео е съвместна инициатива на Сдружение Българска история и Фондация Македония. Българският език е един от най-важните елементи на националната ни идентичност и история. Той е символ, който е спомагал за духовното и политическо оцеляване на българите и за утвърждаване на тяхната висока култура. Нещо повече, това е най-старият писмен славянски език, а създадените на него две старобългарски азбуки отварят вратата на просветата за милиони хора в Европа и отвъд. Началният етап от историята на съвременния български език е старобългарският, формиран благодарение на глаголицата, първата славянска азбука и възникналата след нея кирилица. Но как се стига до тяхното създаване и защо казваме, че те са български? Към 9-то столетие значението на славяните за източната Римска империя, която по традиция наричаме Византия, нараства, защото те стават част от подданиците на Първото българско царство. Така е и в контекста на надпреварата между Византийската и Римската църква, наричани от 11 век нататък източно-православна и католическата, за духовно надмощие в могъщата българска държава и на Балканите. За да спечели тази борба, Константинопол предприема политика на покръстване и съставяне на нова азбука, базирана върху местния диалект на славяните от Солунско и Родопите. До тогава славяните използват елементарна графична система от знаци, а така нареченото руническо писмо се употребява от тогавашните българи, наричани в научната литература прабългари, за да се отграничат от формираната в последствие българска народност, обединяваща прабългари и славяни. По това време писмените нужди на българската държава са удовлетворявани от гръцкия език, на който са съставени множество надписи от времето 8-9 век, а по-ограничена употреба намира и латинският. Както отбелязва черноризец Храбър в своето произведение за буквите: „Попреди словените нямаха книги, а с черти и резки пресмятаха и гадаеха, бидейки езичници. А когато се покръстиха, трябваше да пишат с гръцки и латински букви без устроение“. Всичко това се променя с появата на глаголическата азбука. За неин автор се приема Константин Кирил Философ, подпомаган от брат си Методий. Двамата произхождат от византийската аристокрация. Затова може да съдим по положението на баща им Лъв, заемащ високата военно-административна длъжност Друнгарии на Солун, докато за майката е известно единствено нейното име – Мария, като е свързана с местната българославянска аристокрация. Тези непълноти дават основание за битуването на всевъзможни мнения относно произхода на двамата братя – гърци, българи, славяни или други, но категоричен отговор няма. Методий е по-големият брат, но информацията за него е доста по-оскъдна. Не е известно светското му име, нито причините накарали го да изостави позицията управител на населена със славяни област и да се замонаши в манастира Свети Полихрон, разположен на планината Олим. Позицията му на княз на едно княжение словенско в Беломорието, най-вероятно на общността на смоляните, е свидетелство, макар и косвено, за родствената връзка на светите брати с българските славяни под властта на Византия. По-малкият брат Константин се отличава с изключителни филологически дарби, а според пространното му житие, още на 14 години той пише първото си произведение. Изпратен е да учи в Магнаурската школа, най-престижната висша школа в империята, но след завършването й се отказва от светската кариера, приема монашеския сан и става библиотекар в църквата Света София. Отличен познавач е на редица езици и графичните им системи. Затова не случайно по-късно е привлечен за преподавател в Магнаурската школа, откъдето идва и прозвището му Философ. През 855 година той се оттегля в манастира Свети Полихрон при брат си Методий. Смята се, че именно тогава двамата започват работа върху новата азбука по поръка от византийските сановници или по собствена лична инициатива. В резултат на тяхната книжовна дейност в манастира възниква глаголицата, първата славянска азбука, чийто народностен характер
е български. Основанията за такова заключение се дължат на факта, че азбуката е съставена въз основа на солунския български диалект, говорен от местните славяни, част от така наречената българска група, която участва заедно с прабългарите в формирането на българската народност 9 и 10 век. Солунският диалект се намира в югоизточно-българския или рупски езиков ареал, разположен между Солун, Цариград, Смолян и Егейско море, като някои автори разширяват обхвата му чак до Курчанско, днешна Албания. Този диалект се намира в края на известния Ятов пояс, определящ плавно западните от източните говори. Съществуват особено красноречиви доказателства от лингвистична гледна точка за сходството между определени черти на солунския диалект и съвременния български, които отсъстват в други славянски езици. На подобни мисли ни насочват и извори на гръцки хронисти, които трудно биха могли да бъдат заподозрени в пробългарски чувства. Ето какво пише Теофилакт Охридски за създаването на славянската азбука и светите братя. След като получили този желан дар, те изнамерили славянската азбука, превели боговдъхновените писания от гръцки на български език и се погрижили да предадат божествените знания на по-способните от учениците си. А говорейки за Климент Охридски, Димитър Хоматиян споделя: пръв, заедно с божествения Наум, Ангеларий и Гораст, усърдно разучил свещеното писание, преведено с божествено съдействие на тукашния български говор от Кирил. Такива мнения изказват и много по-късни изследователи. Юрий Венелин в книгата си «Критическо изследване за историята на българите» от 1849 година отбелязва: и така, Кирил и Методий са превели светото писание не на някакъв друг език, а на български, именно на български, или, което е едно и също, на църковния език, който и сега се използва в Русия, Унгария, Сърбия, Далмация и в самата България. Това е български език, мъртъв в другите страни, но жив и народен език, все още и сега в България. Новата азбука се разпространява в Великоморавия по времето на мисията на братята Кирил и Методий при княз Ростислав от 863 година, който година преди това се обръща към Константинопол с молба за изпращане на просветители, които да научат славяните на писмо. Кирил и Методий пристигат заедно със свои ученици и полагат основите на цяла книжовна школа, а междувременно разширяват обсега си и в Панония по молба на тамошния княз Коцел. Константин умира през 869 година в Рим, като преди смъртта си приема монашеска схизма и името Кирил, а Методий е ръкоположен за архиепископ на Панония. След смъртта му през 885 година, неговите ученици са прогонени от Великоморавия. Трима от тях, корифеите на хора Климент, Наум и Ангеларий, намират убежище в България. Ангеларий скоро умира, но Климент и Наум продължават просветната дейност. С духовната и финансова подкрепа на княз Борис и неговия наследник Симеон се утвърждават двата големи книжовни центрове – Плиска, наследена от новата столица Велики Преслав в българския североизток, и Охрид в югозападните земи на царството, днес в Република Северна Македония и Албания. Глаголицата е съществено преработена, в резултат на което възниква втората славянска азбука – кирилицата, създадена в България в края на 9 век. За нейн автор се сочат Климент Охридски или книжовниците от Плисковско-Преславската школа с участието на самия цар Симеон. Кирилицата съдържа 24 букви от гръцката азбука, допълнени с 14 глаголически. Тъй като по онова време между различните български диалекти съществува много малка разлика, говорите и от източните и от западните области участват дейно в оформянето на кирилицата и старобългарската писменост. Българският народностен характер на глаголицата и кирилицата неведнъж е оспорван чрез излагането на различни и несъстоятелни твърдения и хипотези. Често се лансира тезата за съществуване на общ старославянски или староцърковнославянски език.
Това обаче са единствено лингвистични термини, които заменят действителния термин старобългарски, описващ най-точно природата на държавния и църковен български език от 9 век. Говори се обща славянска народна основа, целяща да включи всички славянски езици, това число и руски, което не отговаря на научната истина, подкрепяна от документи и ръкописи. В средата на 19 век се появява така наречената панонска хипотеза, според която създадената от Кирил и Методий азбука е съставена въз основа на езика на славяните от Панония и Моравия във връзка с мисията при Ростислав и Коцел. От чисто логическа гледна точка тази хипотеза има редица проблеми. На първо място е трудно да се определи как само за една година светите братя създават азбука на говора на тамошните славяни и успяват да преведат богослужебните книги, което изисква много време и усърден труд. Това говори за по-ранното създаване на азбуката. На следващо място, поради солунското потекло на Кирил и Методий, е напълно логично изработеният от тях писмен език да е съставен въз основа на диалекта на тамошните български славяни, който за тях очевидно е бил майчин. Освен това, към периода на 9 век не може да се говори за някакъв отделен панонски или моравски език, а следователно и за техни диалекти. Категоричното отхвърляне на панонската идея става благодарение работата на словенски езиковед и славист Ватрослав Облак. През 1891-92 година той се отправя на експедиция в Солун и околността, където прави проучвания на терен и събира информация за местния диалект. Посещава намиращите се на север от града села Сухо, Ново село, Градобор, Бугариево, Ватилък и Вардаровци, а също и дебърските Галичник и Кление. В Северно-Солунско изучава езика на жените и особено по-старите, защото обикновенно седят у дома си и са завардили най-вярно диалекта. Разговаря още с търговци, овчари и обикновени работници. В резултат на проучванията си той забелязва редица особености сред говорите в географската област Македония, които намира за наследници на някои стари славянски форми, а това, заедно с още много други изводи и резултати, му дава основание да заключи, че първият писмен език на славяните произхожда от Солунско, а не Панония. И това е старобългарският. Самия Облак възкликва: само няколко отломки от склонението и едно добро въображение и в диалекта на Сухо щеше да бъде открит езикът на Кирил и Методий. На 2 август 1944 година с решение на събранието на Асном в манастира Прохор Пчински се обявява така наречения македонски език, който обаче фактически представлява леко видоизменен български, гарниран с множество сърбизми и някои регионални особености. Опитите на македонските историци да го представят като някакъв самостоятелен език, съществувал още от времето на светите братя и дори паралелно с българския, обаче не могат да бъдат подкрепени нито с лингвистични аргументи, нито с писмени извори. Това ги принуждава да извършат подмяна в оригинални източници, какъвто е случая, например, с четириезичника на Даниил Московски от 1802 година, където българският дял е заменен с македонски. Дори да вземем за основа охридския диалект, то неизменно откриваме сходство с чертите на Плиско-Преславския и на Солунския, който, както стана ясно, се намира в един езиков район, далеч надхвърлящ границите на Македония. През 70-те и 80-те години на 20 век в Съветския съюз се извършва нова ревизия на характера на Кирило-Методиеви език, който вече е определен като старославянски с широка народна основа, която на първо място е така наречения древноруски. Излагат се твърдения, според които първите преписи на стари гръцки документи са всъщност на древноруски език, а не на български. Южнославянски документи се определят като източнославянски и дори отново се издига стара хипотеза за съществуване на някаква руска писменост още преди солунските братя. За всичко това, обаче, липсват доказателства. В самите среди на руската наука не винаги се отрича българския характер на първия славянски език.
Показателно за това са думите на руския лингвист Сергей Никитин. Руският народ никога няма да забрави, че писмеността си и славянската литература той е получил от България в едно време, в което руска литература и писменост още не са съществували. Друг опит да се омаловажи старобългарският са твърденията за неговата ограничена употреба единствено за нуждите на духовенството. Това обаче не отговаря на истината. След пристигането на Климент, Наум и Ангеларий в България, новия писмен език, разпространен в ежедневието на тогавашния българин, става официален не само на държавните институции, но и за църквата. Българските миряни разбират Божието Слово, защото в църквата им говорят на същия език, на който те общуват помежду си, за разлика от събратите им в Западна Европа, които не владеят латински, за да разберат църковните послания директно. През периода 9 и 11 век езикът постепенно се разпространява извън българското етническо землище – в Русия, Сърбия, Влахия, Молдова и други. В тези процеси всяка страна и народ добавя свои собствени езикови специфики, без обаче да се нарушава българската му структура. Така той дава основата на останалите славянски езици, затова и днес българският е микрокосмос на останалия славянски свят. В заключение трябва да се подчертае изрично: освен първия писмено засвидетелстван славянски език, българският или старобългарският е един от най-старите писмени езици на индоевропейската раса сред така наречения класически и третият европейски език на средновековието, на който е развита богата писменост и култура. Всичко това ни дава основание да определим създаването на българската азбука като едно от най-грандиозните исторически постижения на българския народ с общо европейско и световно значение.